Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с 67-то издание на специализираната телевизионна рубрика Дънди Преша с Металс Бюлетин. В началото на месец юли дружествата на Дънди Преша с Металс Челопеч и Крумовград посрещнаха над 45 младежи в рамките на старта на лятната стажанска програма на компанията. На 3 юли дружествата от рудничната компания в Челопеч и Крумовград посрещнаха над 45 стажанти, които ще бъдат част от лятната стажанска програма. Младежите ще добиват опит в реална работна среда и ще се подготвят за бъдеща професионална реализация в съответното направление. В рудника край Челопеч стартираха 25 стажанти, 10 студента и 15 ученика от частна профилирана гимназия с чуждоезиково обучение Челопеч. През следващите 2 или 3 месеца младежите ще трупат практически умения и ценен опит в екипи от професионалисти в различни отдели. В рудника край Крумовград 22 студенти и 4 ученици от средно училище Васил Левски също започнаха своята стажанска програма. Още в първия си ден стажантите преминаха инструктаж за безопасност при работа. Служители от отдел човешки ресурси и администрация представиха пред стажантите основните дейности на рудник АДАТП и рудник Челопеч, запознаха младежите с социалната програма на компанията и разказаха повече за работния процес на различните дирекции и отдели. Преди обяд всички стажанти се отправиха към новите си работни места. Дънди Преша с Металс Челопеч посрещна ученици от професионална гимназия по механо-електротехника в град Пирдоп. 4 младежи под ръководството на наставници започнаха своето практическо обучение в 2 от отделите на компанията. На 5 юли рудничната компания край Челопеч посрещна ученици от професионална гимназия по механо-електротехника в град Пирдоп по проект Ученически практики 2. Този проект подкрепя допълнителното практическо обучение в реална работна среда. Компанията, заедно с големите предприятия в региона на Средногорието и малките инженерингови фирми, се включиха като партньори на училището в Пирдоп. 4 младежи под ръководството на наставници започнаха своето практическо обучение в 2 от отделите на компанията. Преди началото на практическото обучение, младежите преминаха инструктаж по безопасност, запознаха се с техните ментори и научиха за естеството на работа в отделите. Дружеството в Челопеч и професионалното училище се включиха в проекта, който ще надгради практическите умения на учениците и ще ги подготви за тяхното бъдещо професионално развитие. Дънди Преша с Металс получи приза Бизнес Хонорис Кауза в категорията Повишаване качеството на живот в общината. Тази награда се връчва на компанията за ролята й на основен работодател и двигател на възраждането на Крумовград. Рудничната компания, оперираща в Челопеч и Крумовград, получи приза на 24 часа Бизнес Хонорис Кауза. За втори път изданието отличава 12 компании, които чрез политиките и програмите си за корпоративна социална отговорност подобряват обществената среда в България. На церемония в София рудничната компания, част от съвета на жените в бизнеса в България, получи статуетката на Бизнес Хонорис Кауза, символ на съзидателната сила и мира. Гергана Тодорова, ръководител комуникации в компанията, прие наградата в категорията Повишаване качеството на живот в общината. Тази награда се връчва на компанията за ролята и на основен работодател и двигател за възраждането на Крумовград, където се намира най-стария известен златодобивен рудник на Балканите. Рудниците Челопеч и АДАТП на Дънди Преша с Металс посрещнаха 55 студенти. Практиката в двете дружества на компанията е част от обучителната програма на Минно-геоложки университет Свети Иван Рилски. Рудниците Челопеч и АДАТП на рудничната компания, оперираща в Челопеч и Крумовград, посрещнаха 55 студенти. Практиката в двете дружества на компанията е част от обучителната програма на Минно-геоложки университет Свети Иван Рилски.
Студентите имаха възможност да се докоснат до работата на служителите в иновативния смарт-център, в подземния рудник и обогатителната фабрика, в отдел безопасност и здраве при работа, както и в други отдели и пространства в рудник Челопеч. Част от студентите посетиха и рудника ДАТП в Крумовград, където също се запознаха с естеството на работа там. Практиката в компанията дава възможност на студентите да се докоснат до реална работна среда, да приложат на практика наученото в университета и да се ориентират в кариерното си развитие. Уважаеми зрители, вие гледахте специализираното предаване Дънди Прешъс Метълс Бюлетин. Очаквайте новото издание и следващия месец.